Да започнем сериозна работа, защото имаме сериозни лектори. Първо давам думата на професор Владимир Радулов да ни запознае с темата. Благодаря. Професор Радулов, заповядайте. I give the word to Professor Radulov to introduce us with the subject. Благодаря, господин Данчев. Thank you, Mr. Danchev. Искам да започна с една стара китайска поговорка. I would like to begin with an old Chinese proverb. Истинско предизвикателство е да живееш в сложна среда. It is a real challenge to live in a complex environment. Ние живеем точно в такава среда днес. Today we are living precisely in an environment like this. Понятието достъп и понятието дискриминация са две понятия, които се намират в обратна корелация. The concept of access and the concept of discrimination are two concepts that exist in an opposite correlation. Колкото по-силна е дискриминацията, толкова е по-малък и достъпа, и обратно. The heavier the discrimination, the more limited is the access and vice versa. В моята презентация първо ще разгледам някои общи въпроси на достъпа и после ще се пренесем в образователната среда. In my presentation, I will begin with first discussing some general ideas about accessibility, and then we will transfer into the educational environment. Големият проблем е, че достъп обикновено се определя като изискване. Фирмите го определят като изискване. Те определят някакво изискване към това, което произвеждат, да бъде достъпно. There is a big problem with accessibility, and this is the fact that it's defined as a requirement. Решението на този въпрос е достъпността да бъде един законодателен акт. The solution of this problem is that accessibility should be a legal norm. Достъпността може да се осъществява при хората с сензорни увреждания по 3 канала. Accessibility can be achieved for people with sensory disabilities via 3 channels. Първият канал това е тактилността, чувството за допир. The first channel is the tactile sense, the sense of touch. Ние намираме изпъкнатия клавиш по клавиатурата, като опипваме клавиатурата. We use the sense of touch to find the endmost button on the keyboard. Вторият канал това е визуализацията. The second channel is visualization. Ние поглеждаме, че червената светлина се появява, когато започва аудиозаписа. We notice that there is a red light appearing when the recording begins. И третия канал, това е слуховия канал. Ние слушаме синтетичната реч. And the third channel is hearing. We hear that the synthetic speech begins. От друга страна, достъпа се осъществява в 3 основни направления. On the other hand, accessibility has 3 great dimensions. Първо, достъп до информация. Access to information. Второ, достъп до продукти. Access to products. И достъп до услуги. And access to services. Нека да се спрем накратко на тези 3 неща. We will briefly discuss each one of these 3 aspects. Достъпът до информация за слепите е толкова важен, колкото жестовата реч при глухите. The access to information for the blind is just as important as mimic speech for the deaf. Всяка минута в света се появяват 180 сайта. Each and every minute in the world, 180 new websites appear. Нека да видим колко от тях са достъпни за нас. How many of them are accessible for us? Let's see. 80% от информацията върху класната дъска е недостъпна за зрително затруднените ученици. 80% of the information on the blackboard at school is inaccessible for blind students. Какви решения днес могат да се използват? And what kind of solutions can we use today?
Може да се използва, разбира се, изкуствения интелект. And we can also use artificial intelligence. Учителите могат да разчитат, че изкуственият интелект ще направи индивидуална програма на ученика. Teachers can count on artificial intelligence to provide individual program for the student. Но без крайното решение на ученика тази програма ще бъде мъртва. But without the final decision for the student, this program is dead for. Друг начин за достъп до информация е аудиоописанието. Another path for accessibility Audio is description. audio descriptions. Аудиоописанието е много важно, да използваме паузите и да даваме допълнителни обяснения по време на филма, на телевизионното предаване или в театралната постановка. With audio descriptions, it's very important that we provide enough pauses during the TV show or the movie or a theater play. Второто направление, достъпът до продукти, е изключително важно. It is also very important to provide accessibility to products. В обучението навлизат много сериозно така наречения non-paper braille, безкнижния braille. Non-paper braille is very seriously invading the educational environment. Брайловите дисплеи широко навлизат вече в обучението. Braille displays are also very commonly used. Не можем да посрещнем потребностите на STEM обучението с плочата и шилото или традиционната брайлова машина. We can't provide enough quality education in STEM education or With braille slate, with just by using the braille slate or the braille machine. електронните лупи все повече навлизат в обучението на слабовиждащите. For the partially sighted, electronic magnifiers are more and more commonly used. Когато говорим и трето направление, достъпа до услуги. And the third path is the access to services. Достъпа до услуги, това значи в процеса на обучението в масовото училище, зрително затруднените ученици имат ли достъп до ориентиране и мобилност, имат ли достъп до полезни умения, имат ли достъп до low vision training. This means when students are integrated, included in public general schools, do they have access to orientation and mobility training, everyday skills training, low vision rehabilitation training? Сега конкретно ще се принесем в приобщаващата образователна среда. And now we will transfer more particularly into the inclusive educational environment. Нека да видим кои са бариерите, които затрудняват достъпа в обикновената класна стая. Which are the barriers for the visually impaired students in a general classroom? На първо място това са недостъпните учебни материали. First, this is inaccessible educational materials. Много от учебните материали не отговарят на потребностите на зрително затруднените ученици. Many of these educational materials don't provide enough access for the needs of visually impaired students. Ние в Съюза на слепите България направихме един задълбочен анализ на всички български електронни учебници и открихме много слабости. The Union of the Blind, we had a very detailed analysis on all Bulgarian electronic textbooks, and we found lots of issues. Ние представихме този доклад на Министерството, но оттам срещахме за сега само мълчание. We have introduced this report to the ministry, but for now we don't have a reaction. Ние ще продължим усилията да се срещнем с конкретните издатели. We will direct our efforts to meet the particular editors. Втората бариера, това са неподготвените масови учители. Те не знаят как да се отнасят с зрително затруднените ученици в обикновения клас. The second barrier is the fact that at public schools the teachers are not very well prepared
and they don't have the knowledge how to treat students with visual disabilities. Ние в Софийския университет се стараем да подготвим тези учители, доколкото това е възможно, но имаме още много да работим в тази област. At the Sophia University, we put efforts into training these future teachers, but we have a lot more work to do. Вие всички знаете, че академичното обучение в страните от Източна Европа е на едно доста високо равнище. Академичното обучение, академика. You will know that academic education in the countries in Eastern Europe is on a very high level. Ние се ръководим също и от една практическа максима. We also follow one practical concept. Добрият учител може да обучава всякакви ученици. A good teacher can teach all kinds of students. И надарени, и по-малко надарени, с увреждания и без увреждания. Very talented, not as talented, with and without disability. Другата бариера е недостатъчната комуникация между ресурсния учител и масовия учител. Another barrier is the insufficient communication between the teacher from the public general school and the supportive teacher. Resource teacher. Да. И разбира се, проблема може да бъде решен с развитие на така наречения невизуален достъп. And this problem can be resolved by developing the so-called non-visual access. Предпоследният въпрос, на който ще се спра, това е достъпа до обикновената класна стая. Another problem that I would like to discuss is the accessibility of the general classroom. В класната стая зрително затрудненият ученик се сблъска с два хаоса – зрителен хаос и психически хаос. In the classroom, the visually impaired student faces two kinds of chaos, visual chaos and psychological chaos. Зрителният хаос това означава, че той е неориентиран, не знае кое къде се намира, къде са чиновете, къде са етажерите за книги, къде е класната дъска, къде е катедрата на учителя и така нататък, къде е закачалката и така нататък. So the visual chaos means the student can't find the important objects in the classroom, like the desk of the teacher or the blackboard or the clothes hanger. Най-подходящо решение е ресурсният учител да се опита да направи една проста релефна скица на класната стая. A very simple solution is that the resource teacher tries to make a very simple scheme or a model of the classroom. Психическият хаос се състои в отношението на виждащите към зрително затруднение и обратно. The psychological chaos means the attitude by the sighted students towards the visually impaired От друга students страна and vice versa. имаме деликатни отношения между масовия учител и зрително затруднени ученик. There are also very delicate relationships between the general teacher and the visually impaired student. Практиката у нас показва, че ученика сам трябва да си намери и да си избере местото в обикновената класна стая. Our experience proves that it's best for the students to find and choose his seat in the classroom. Слабо виждащия ученик най-добре знае къде трябва да седне, за да вижда добре това, което се представя. The visually impaired, partially sighted student knows best where to sit in order to see best what is presented on the blackboard. Нещата в класната стая не бива да се разместват и трябва да имат постоянни места. The objects in the classroom shouldn't be moved and they should have permanent places. Контрастът също е много важен в класната стая. The contrast is also very important. Учителят не бива да застава с гръб към прозореца, защото нито един от неговите жестове няма да бъдат видяни. The teacher shouldn't stand facing the window because none of his non-verbal gestures can be noticed. И накрая на моята презентация ще се спра на STEM обучението. At the end of my presentation, I would like to discuss the STEM education. Най-трудните предмети в обучението на зрително затруднените в приобщаващо образование, това са биология, химия и математика.
The most difficult subjects for the visually impaired students are biology, chemistry and mathematics. Точно това има предвид STEM обучението. This is actually what the STEM education consists of. Нека да отговорим на въпроса, защо зрително затруднените трябва да изучават STEM програмите, както виждащите? Let's answer first the question, why should the visually impaired students study the STEM subjects just like the sighted? Първо, защото зрително затруднените се обучават по програмите на обикновените масови училища. Well, first because the visually impaired are learning according to the same program. Второ, защото имат равни учебни постижения с виждащите. Second, because they have equal educational achievements. Отличника е отличник, дали вижда или не вижда. И кълпазанин е кълпазанин, дали вижда или не вижда. The excellent student is an excellent student regardless whether he is visually impaired or not. And the hooligan is a hooligan also regardless if they have disability or not. И на трето място, STEM обучението съдейства за цялостното развитие на зрително затруднени ученик. And in the third place, the STEM education supports the general development of the visually impaired. Четвърто, разширява кариерните възможности. It also expands greatly the career opportunities. Пето, укрепва себезначимостта в обучението. Also supports self-esteem in the process of education. Също така самоопределението на личността. The self-esteem of the person. И не на последно място, шесто, съдейства за цялостното образователно и социално включване. And lastly, it supports the whole social and educational inclusion. Уважаеми дами и господа, ние ще приемем STEM обучението на зрително затруднените не за да ги направим астронавти, инженери, химици и физици. We will support the STEM education of the visually impaired, not in order to make them astronauts or physicists or chemists. Това ние няма да направим, но ние ще приемем STEM обучението, за да приобщим тези ученици към нормалността, към истинските, за да бъдат те истински членове на нашето общество. But we will do that in order to include the visually impaired students so that they can be true members of our society and so that we can include them in normal. Затова трябва сътрудничество между нас специалисти, между психолозите и социалните работници. And for this, it is necessary that there is cooperation between us, the specialists, psychologists and social workers. Искам да завърша с мисълта на гениалната слепоглуха американка Хелън Келър. Казва, когато сме заедно, можем много повече. The brilliant Helen Keller says, when we are together, we can do much more. Ladies and gentlemen, I thank you for your attention. Благодаря за вниманието. Няколко минутки. Въпроси някакви, ако имате от аудиторията към професор Радулов и към темата, която той представи. If anyone has any questions or would like to comment on the subject that Professor Radulov. Any questions, any comments? Yes. Elena? Okay. I will be fast. The question is about STEM education, and especially if the professor thinks that there are some suggestions. First, to increase the number or to push students with sensory disability to study STEM. Second is which is the best solution to support them during the study. Thanks. Ами, ако имате някакви предложения как да се стимулират повече ученици към STEM обучението и как най-добре можем да ги подкрепим в този процес.
България приобщаващото образование се осъществява чрез 27 регионални центъра. So in Bulgaria, the inclusive education is established by 27 regional centers. В момента са интегрирани 590 зрително затруднени, т.е. всички зрително затруднени, които се обучават в образователната система, са 590. All visually impaired students who are included into the educational system are 590. 310 са интегрирани в обикновените класове. 310 are integrated in regular general class. И 280 учат в двете специални училища. And 280 are studying in the two specialized schools. Министерството на образованието има специална програма за развитието на STEM обучението. The Ministry of Education has a special program for the STEM subjects. Във всички български училища ще се създават STEM кабинети. In every Bulgarian school there will be a STEM classroom. В двете специални училища също в момента се създават STEM кабинети. Including in the two specialized schools for the blind, they are now preparing these classrooms. В тези 27 регионални центъра учебните програми ще се адаптират за нуждите на децата с специални образователни проблеми. In these 27 regional centers, the subjects will be adapted for the needs of students with visual disabilities. Ние сме представили рамка за развитие на STEM обучението при зрително затруднените пред Министерството на образованието. We have suggested a framework for developing the STEM education in front of the Ministry of Education. Тази рамка ще бъде основата за разработката на STEM програми в обучението на зрително затруднените деца. And this framework will serve as a basis for developing these programs. Ние още не сме започнали да работим с тази рамка. Това е само намерение. We haven't yet started working with this framework. Благодаря.